Намасте! Започваме днешната практика в удобна седнала позиция. Настанете се там, където е най-приятно за вас, така че да се чувствате комфортно. Отпускаме ръцете на бедрата или колената, там където е най-удобно. И отпускаме клепачите един върху друг, без да стискаме очите. За да оставим ума да притихне, свободен и спокоен. На първо време наблюдаваме преминаващите потоци на мисли, без да ги съдим, без да ги спираме, без да опитваме да ги променяме. Приемаме всяка мисъл, която преминава през ума, приветстваме я и я оставяме спокойно да си отиде. Създайте в себе си усещане за пълна притихналост и чувство, че се обръщате навътре към своето аз. Останете абстрахирани и независими от всичко, което ви заобикаля, както и от всичко, което е минало и което предстои. Оставете усещане за бистрота във вашето съзнание. Останете безпристрастни и лишени от очаквания. В това състояние ще проведем своята физическа йога практика, спокойно наблюдавайки как физическите упражнения се отразяват на ума и на цялостното състояние на нашето същество. В следващите няколко минути ще си дадем време притихнали тук, на постелката, стола, където сме се настанили. Време, в което да наблюдаваме дишането, да го опознаем, да го приемем, да осъзнаем неговия ритъм. Дишайте и издишайте, наблюдавайки всяка глътка въздух по целия й път. Ако имате нужда, преглътнете леко, за да прочистите гърлото и продължете безпристрастно да наблюдавате дъха. Единственият контрол, който ще налагаме върху своето дишане по време на своята йога практика, е, че ще опитаме да вдишаме и да издишаме само през носа. Запомнете ритъма на своя дихателен процес, за да го поддържате и задържате спокоен по време на своята работа на постелката.
Сега вече внимателно ще отворим очи, лека усмивка и ще започнем с много леко раздвижване, в което е хубаво да се опитате да се чувствате сякаш танцувате. Спокойно танцувате, сякаш никой не ви наблюдава. Това е идеята на домашните йога практики, да можете максимално да се абстрахирате и да бъдете напълно свободни и себе си. За целта на това раздвижване ще задържим дланите по възможност при колената, ако е невъзможно при бедрата, но леко ще захванем с пръсти и най-напред бавно ще започнем да въртим горната част на тялото от тазобедрените стави и кръста. Първо в едната посока, която си изберете, няма никакво значение, защото след малко ще я сменим. Ако искате, затворете очи, за да можете да се насладите напълно на самото движение и да почувствате как всяко следващо завъртане става все по-дълбоко и по-дълбоко. Почувствайте как раздвижвате гръбнака, тазобедрените стави. Дишайте равномерно със собствения си ритъм, спокойно. И създайте в себе си едно чувство за баланс, свързани с земята, сигурни, спокойни. И бавно преминавайки отпред, сменете посоката, продължаваме да сме свързани с дъха, така както ще опитваме да бъде през цялата практика. И центрираме. Продължаваме със същата идея за движение, в която ще пресъздаваме движенията като лек, ефирен, нежен танц, като със следващото вдишане ще протегнем хубаво ръце към небето, докато дланите се докоснат, и с издишане ще пуснем обратно, докато връхчетата на пръстите стигнат земята или повърхността, където седим. Вдишаме, отново изтегляме, погледа е центриран, издишаме, отпускаме. Още няколко пъти опитайте, вдишайки и изтегляйки, да създадете едно усещане, че гръбнака се издължава, сякаш вие леко пораствате, а издишайки и отпускайки, да създадете усещане за заземяване и сигурност. Продължаваме плавно и бавно, свързани с собствения си дъх. Не слушайте и не очаквайте тук напътствия. Бъдете самостоятелни със своето дишане, своето движение, наблюдавайки състоянието и възможностите на собственото си тяло. Дишаме и издишаме още няколко пъти. И отново вдишаме горе, само че издишаме първо в едната посока, като пускаме дланта на земята. Вдишаме отново в центъра, издишаме в другата посока. Вдишаме в центъра, вече насочваме и погледа към небето и издишаме в посоките. Дръжте погледа насочен нагоре, рамената далече от ушите. И постепенно, когато се чувствате готови с издишанията, опитайте да пускате ръцете чак до лакти по възможност на земята. Ако все още до лакътя е трудно, останете там, където можете, като опитвайте да не повдигате противоположното дупе от земята. Плавно и спокойно. Сега вече няма да преминаваме вдишайки през центъра, а само ще се свържем с дъха и директно ще пускаме в едната
и в другата посока. Продължаваме да танцуваме. Ако искате все още с затворени очи, както ви е приятно. Създавайте усещане за отвореност в сърдечния център. И центрираме, събираме длани пред сърцето в молитвена мудра. Затваряме само за малко очи, за да осъзнаем физическото си тяло такова, каквото е. Вече леко раздвижено. И разгъваме внимателно тялото, или ако седим на стол или на дивана, заставаме вече на постелката на 4 крака. Длани под рамената, колена под тазобедрените стави, с вдишане опашка и поглед към небето, с издишане брадичка към гръдната кост и извиваме гръбнак. Вдишаме, изтегляме, издишаме, прибираме. Директно ви оставям да работите самостоятелно, осъзнавайки движението на гръбначния стълб, осъзнавайки пространството, което усвоявате в физическото тяло. Плавни, раздвижващи движения. И центрираме. Поставяме пръстите на краката на постелката. С издишане избутваме внимателно дупето към петите, за да разтегнем стъпалата, глезените и пръстците. И центрираме, вдишаме без движение и с издишане изтегляме тялото в куче, гледащо надолу. Тук разхождаме кучето внимателно, стъпка по стъпка на едно място. Отново, за да раздвижим сухожилията на краката, глезените и колената. Бавно, стъпка по стъпка. И със следващото издишане отпускаме внимателно и двете пети и сърцето към земята и задържаме за 5, 4, 3, 2, 1. Вдишаме, поглед напред с отскоки или крачки, стъпала при длани, прав гръб, издишаме, лице към краката. Вдишаме, изтегляме целия път до небето и издишаме енергия към сърцето и планина. Продължаваме със своята практика. Заставаме в самото начало на постелката и отново вдишаме, изтегляме длани, поглед към небето и издишаме, прав гръб, силен корем, лице към краката. Вдишаме, прав гръб, поглед напред, издишаме чатуранга. Вдишаме, куче гледащо нагоре, отворено сърце, издишаме, куче гледащо надолу. С вдишане изтегляме десния крак към небето, с издишане стъпало между длани, пускаме задното коляно на постелката и издишане изтегляме нисък напад. Тук гръбнака, горната част на тялото остават центрирани. И издишаме. Връщаме дланите на постелката, повдигаме задно коляно, вдишаме десен към небето, 3 крако, и издишаме долно куче. Вдишаме, с вълна прехвърляме напред висок планк и издишаме до земята. Вдишаме, горно куче, отворено сърце, издишаме долно куче. Вдишаме ляв към небето
Три крако, издишаме, стъпало между длани, задно коляно на земята. Вдишаме отново тялото в центъра, нисък напън. Издишаме, длани на постелката. Вдишаме, ляв към небето, три крако куче. Издишаме, долно куче. Вдишаме, прехвърляме напред висок планк. Издишаме до земята. Вдишаме. Горно куче, отваряме сърцето. Издишаме. Долно куче. Задържаме за няколко вдишания и издишания. Издишаме целия въздух в долно куче, с вдишане насочваме погледа напред, стъпала при длани, прав гръб, издишаме лице към краката. Вдишаме, изтегляме целия път до небето, издишаме енергия към сърцето и планина. И отново плавно събираме енергия, изтегляме, вдишаме, издишаме, прибираме. Вдишаме, прав гръб, поглед напред. Издишаме, чатуранга. Вдишаме, горно куче. Все по-гъвкави, издишаме, долно куче. Вдишаме, десен крак към небето. Издишаме, стъпало между длани. Вдишаме, сега изтегляме до небето в нисък напън. Ако искате, кръстосайте пръстите на дланите и задържаме тук. Като максимално насочваме сърцето към небето. Дишаме и издишаме равномерно и спокойно. Задържаме. Осъзнайте пространството, баланса и свързаността с земята. Издишаме, длани на постелката, повдигаме задния крак, изтегляме десния към небето, три крако. Издишаме, долно куче. Вдишаме, вълна до висок планк. Издишаме, чатуранга. Вдишаме, горно куче. Издишаме, долно куче. Вдишаме, ляв към небето. Издишаме, стъпало между длани. Пускаме задното коляно, вдишаме, хубаво събираме длани, кръстосваме пръсти, отваряме сърцето, задържаме. Все по-гъвкави, все по-спокойни, все по-балансирани отвътре навън. Насладете се на практиката си, без да съдите, без да очаквате от тялото, само наблюдавайте неговите възможности и с разбиране предизвиквайте. Издишаме. Длани на постелката, повдигаме задно коляно, вдишаме, изтегляме левия към небето, издишаме, куче гледащо надолу. Задържаме тук. Отпуснете лицевата мускулатура, преглътнете, активирайте дланите, насладете се на този момент в куче, гледащо надолу. Приемете го като релаксираща позиция. Поглед напред, вдишаме, стъпала при длани, прав гръб, издишаме. Лице към краката. Вдишаме, изтегляме целия път догоре. Издишаме енергия към сърцето и планина. И отново събираме енергия и пространство. Вдишаме, изтегляме, издишаме, прибираме. Вдишаме, прав гръб, поглед напред. Издишаме, чатуранга. Вдишаме, горно куче, отворете. Издишаме, долно куче. Вдишаме, десен към небето.
Издишаме стъпало между длани, задно коляно на постелката. Винаги, когато имате проблем с търкането на колянната става с твърда повърхност, не се притеснявайте да слагате някакво одеялце, кърпа, каквото и да е, за да е малко по-меко. С вдишане изправяме горната част на тялото, поглед към небето. И с издишане насочваме погледа напред и пускаме ръцете, успоредни на земята. Кръстосваме дясна ръка под лява и преплитаме дланите в орлови ръце. С вдишане изтегляме дланите и погледа към небето и задържаме. И разплитаме, събираме енергия. Издишаме длани на постелката, повдигаме задното коляно и изтегляме до 3 крако куче. Издишаме куче гледащо надолу. Вдишаме, прехвърляме напред висок план. Издишаме до земята. Вдишаме, горно куче, отворено сърце. Издишаме, долно куче. Вдишаме, ляв към небето. Издишаме стъпало между длани, задно коляно на постелката. И отново вдишаме, изтегляме до небето. Издишаме, ръце успоредни на земята, лява под дясна, преплитаме. Вдишаме, изтегляме, задържаме. И разплитаме. Изтегляме, издишаме. Ръце на земята, повдигаме задно коляно, вдишаме ляв към небето и издишаме ляв на постелката. Задържаме 5, 4, 3, 2, 1. Поглед напред, вдишаме. Стъпала при длани, прав гръб. Издишаме. Лице към краката. Прав гръб, силен корем. Вдишаме до небето. Събираме длани. Издишаме. Насочваме енергията на молитвената мудра към сърцето. И оставаме в планина. Този път ще задържим тук за няколко дъха, за да осъзнаем тялото хубаво, раздвижено, активирано. Почувствайте отворените стави, как кръвта протича през вените. Почувствайте процеса на детоксикация, активацията на мускулатурата. И отваряме очи. С вдишане изтегляме длани към небето, поглед натам и издишаме длани към сърцето. Ще мина малко по-навътре в постелката, за да имам пространство. Работим с баланса, прехвърляме внимателно тежестта на левия крак, като постепенно повдигаме десния от земята. В момента, в който започваме да повдигаме десния, започваме да активираме стъпалото, глезена, коляното, тазобедрената става и цялата мускулатура на левия крак, за да можем да изтеглим десния назад, да пуснем тялото напред и да влезем спокойни и балансирани във войн 3. Задържаме тук. Осъзнаваме баланса на физическо ниво, който се отразява и на психиката. Ако е необходимо, хванете се за стол, маса, стена, където ви е удобно. И бавно вече пускаме дланите на земята под рамената. Хубаво изпърваме опорния крак.
Изтегляме десния към небето и когато сме готови с издишане, свиваме лакти и прибираме тялото към изпънатия ляв опорен крак. Въздушен шпагат, задържаме. Изправяме тялото, поглед напред и връщаме директно десния крак до левия. Леко раздвижваме, като прехвърляме тежестта ту на единия, ту на другия крак. След което с издишане пускаме тялото напред, така че върха на главата да сочи земята. Насочваме дланите към небето, зад гърба, кръстосваме пръстите и с издишане отпускаме кръстосаните длани към земята и с активация на коремната мускулатура прибираме лицето максимално близо до изпънатите крака. Задържаме. Дишаме и издишаме. И внимателно изправяме целия път догоре, изтегляме тялото, енергия към сърцето и планина. И работим на другата страна, с вдишане изтегляме до небето, енергия към сърцето. Повдигаме внимателно левия от земята, активираме десния и когато сме готови, се настаняваме бавно и спокойно във войн 3. Активираме мускулатурата и баланса на всяко ниво. Психическо, физическо, до там, докъдето можем. Дори да е необходимо да се подпирате, вие пак постигате баланс. Ето, и аз го загубих за малко, но вече е време да пуснем длани под рамената на земята, прав гръб, изпъваме хубаво левия крак, насочваме нагоре и с издишане прибираме лицето към изпънатия десен крак. Задържаме, дишаме и издишаме. Изправяме гръбнака, връщаме левия при десния. Издишаме, насочваме върха на главата към земята. Кръстосваме пръстите, отпускаме и прибираме лицето. Задържаме. Внимателно изправяме тялото, целия път до небето, енергия към сърцето и планина. Внимателно свиваме колената до клек долу. Ако все още ви е трудно, помагайте си с ръце, повдигнете леко стъпалата, без значение в каква фаза сте. Важно е ежедневно да опитвате да правите дълбок клек, защото той е изключително важен за цялостното добруване на тялото. Задържаме тук за малко. Дишаме и издишаме и пускаме дупето на постелката, изпълваме краката напред, поставяме стъпалата в контрашпиц и с издишане пускаме тялото напред по изпънатите крака, за да задържим за 5, 4, 3, 2, 1. Сега оставаме в позицията. Можете само леко да надигнете глава, за да погледнете. Пускаме ръцете назад, отново кръстосваме пръстите и този път опитваме с кръстосаните в пръстите длани да посочим
небето, да приберем хубаво тялото към краката, да задържим стъпалата в контрашпиц и отново 5. Дишайте равномерно и спокойно. 4, 3, 2, 1. И разплитаме. Бавно изправяме. Настаняваме се по гръб на постелката. И самостоятелно, всеки за себе си, влизаме за 10 дишания и издишания в рао, след което 10 вдишания и издишания в свеща. В двете пози, можете да влезете когато сте готови, в двете пози дишайте спокойно, така както ви е удобно, така както тялото се чувства комфортно. Не дейте да се насилвате. И никога не въртете главата в страни. Преглътнете. След последното издишане, пускаме спокойно гръбнака на постелката с свити колена или изпънати напред крака, както ви е по-удобно, за да останем за малко по гръб на постелката, да отпуснем физическото тяло след проведената практика, да осъзнаем състоянието му, да събудим в себе си чувствата на търпение, смиреност, сила, смелост, доброта и любов. Събуждайки тези усещания, осъзнаваме как, макар и несъзнателно, техните противоположности напускат нашата същност. Спираме да бъдем нетърпеливи, спираме да бъдем неспокойни, спираме да изпитваме страх, спираме да изпитваме необич и спираме да чувстваме недоброта. Изпълнени с тези усещания, постепенно в нас се насажда чувство за цялостно блаженство и свързаност с Вселената. Преглъщаме, за да прочистим гърлото. Слагаме лека усмивка на лицето и опитваме нашата мускулатура да я запомни, за да я извиква винаги, когато ни е нужно. Със следващото вдишане протягаме ръцете
И цялото тяло хубаво, както сутри в леглото. Усвояваме пространство, раздвижваме леко и преминавайки през дясната си страна, бавно изправяме тялото, за да намерим своя път до удобна седнала поза. За да се уверим още веднъж, че сме изпълнени с усещане за блаженство и сме в пълна готовност да вървим по света и да го даряваме. Изпращаме благодарност към Вселената и към самите себе си. Отваряме внимателно очи. Аз благодаря на вас, че бяхме отново заедно.